Здравейте, скъпи приятели! Аз съм Габи и това е Габи Тек. В днешното видео ще ви покажа как да си направите сами уникален неонов знак, като е този тук, който съм направила. За по-подробен step-by-step гайд може да погледнете английското видео за този знак, като тук просто обобщение, защото вече като съм го направила веднъж, ми е малко трудно да го повторя поради липса на материали. Но ще ви обясня с някои стъпки колко лесно реално стават нещата. А вие харесате това видео и се абонирайте към канала. Готин е, нали? Комплекта за този знак е на марката Iotone. Iotone Do It Yourself или Направи Си Сам кит за LED неонов знак, като имат различни дизайни и модели. Дизайнът, който аз направих, е облаче с буря и луничка, но те могат да се променят. Може да си направите свой собствен дизайн, като сканирате специалният QR код на гърба на кутията и там ще влезете и ще видите различни дизайни с... И реално вие ще имате остатък от материали, както аз имам в момента, за да си направите нещо, дори и да си залепите, може би някоя лентичка. Така че да започваме. Първото нещо, което ще ни трябва е ето тази прозрачна плоскост. Реално върху нея ще правим всичко. Този комплект дойде със специален шаблон. Ето го и него. Това е шаблонът на облачето със светкавицата, бурята и луната. Като малко е поизмачкан вече, но винаги може да си разпринтите нов от ето този QR код, като го сканирате. Какво правим? Първа стъпка. Поставяме плоскостта върху шаблона. И гледаме ето тези дупчици, които виждате върху шаблона, виждате ги тези точки черни, да съвпаднат с дупчиците на плоскостта. Следващата стъпка е да използвате ето тези специални скобки, от които имате голямо изобилие. И на всяко място, където дупчицата и черната ви точка съвпадат, слагате по една скобка. След като сте сложили скобките, ще имате нужда от комплектът с болчетата и гайките, както и специалната магнитна отвертка. Всичко това идва заедно с Iotone Do It Yourself Kit, който можете да закупите на много хубава цена, ще сложа линк в описанието. На всяко едно място, където имаме скобка, поставяме гайка и болче. По този начин застопоряваме скобките и сме готови да поставим самите ленти във формата на шаблона. Комплект имам три цвята LED неонови ленти, като това е синя, жълта и бяла. Те идват във формата на руло, ще видите, защото съм сложила как изглеждат в началото. В моят комплект бяха три цвята, но в различните дизайн на Iotone има и червени и различни цветове, които може да използвате. А пък както виждате, лентите си просто ленти и може да си измислите дори някакъв ваш уникален дизайн върху самата плоскост и да си го направите. Не е нужно да следвате облака и луната, в момента просто показваме това, което е показано на опаковката. Например, взимаме бялата лента и започваме да я огъваме, за да измерим точно колко ще ни трябва по формата на облака. Сме готови с прегъването, е време да отрежем. Това, което ще отрежем, трябва да внимаваме къде го режем. Както виждате, върху самата лента имаме специално означени места, къде трябва да се отреже. Ако отрежете до или преди специално обозначената част, е възможно да увредите вътрешният кръг на електричество в самата лента и тя да не работи след това. Когато отрежем, виждаме, че сме на точното място, като тук има едно отвътре нещо като хартийка, която ни показва, че сме отрязали на правилното място. И да постараме същата процедура с облака, с бурята и с луната, като ги огъваме по скобките и преценяваме колко ще ми трябва и след това отрязваме.
Една от лентите обаче, във всеки един комплект, една от трите ви ленти, или колкото ленти имате там, една от тях винаги ще идва такава, че да няма адаптер. Ще дойде ето така просто лента. И вие сами ще трябва да сложите адаптера си. Повярвайте ми, не е атомна физика, аз съм много зле по физика, затова нямаше да мога да го направя, ако не беше елементарно. Ето така изглежда един допълнителен адаптер, като в комплекта имате доста от тях. Виждаме, че тук има зъбченца. И нали червен и черен кабел, които червено и черно, това не е доста познато от електричеството. Когато адаптираме, така да кажем, лентата, за да може след това тя да се включи към основният адаптер за електричество на гърба, който ще ви покажа след малко, е важно да забием тези зъбчета точно на мястото, където принципно бихме отразили, точно това означение. И друго нещо, което е значителна важност, червената жичка винаги трябва да е откъм страната на светлинно излучващата част на лента. Тази жълтата част реално е светлинно излучващата част на лента. Последната стъпка, когато сме измерили всичко, нарязали сме си и сме адаптирали лентата, която няма собствен адаптер, провираме всички жички през определените за това дупки, цялата плоскост на дупки и ги свързваме към основният адаптер, като всички червени отиват при червеното, а всички черни при черното. Да, толкова елементарно. Просто натискаме тук и ги провираме хубаво. Те са медни жички, изключително елементарно. Всичко свързваме към кабела за захранване и сме готови. Всеки един от комплектите идва със специална скобка за поставяне, която може да използвате върху стена, върху бюро и където си пожелаете, за да декорирате своята стая с този красив iOtons Do It Yourself Kit за декорация. Въобще ни това е набързо. Ако искате много, ще сложа български субтитри на английското видео, ако тук не разбрахте точно как се случват нещата. И ако пък не си знаете английски, може да видите английското видео, то е направено по сценарий и наистина много съм се постарала. Наистина е много красив, много приятен и симпатичен неонов знак, като имаме стабилно количество остатъчен материал, който това все пак са си ленти, смисъл това все пак си LED ленти, те си работят. Само трябва да си купите един допълнителен адаптер и кабел за електричество и може да си ги залепите, както аз ще направя, това ще е едно от видеята следващите. Остатъка от този сет реално ще го залепя на някакво места по масите и ще изглежда много цветно, красиво, блестящо, не RGB, но пак са си LED ленти. Благодаря ви много, че гледахте това видео. Абонирайте се към канала и за повече информация ще сложа линк в описанието, откъде си закупите iOtons Do It Yourself Kit. Ще се радвам да чуя ваши идеи в коментарите, защото ви споменах вече, че може да си правите и собствени шаблони. Това наистина е един много гъвкав сет, за да упражните вашето въображение. Също така ще сложа и линки на английското видео, ако вече не сте го видяли, и проверете там. Реално доста голяма част от видеото е просто аз как правя самият знак и малко по-малко е с говорене и дори не слушате какво говоря, пак ще разберете какво се случва. Така че харесайте това видео и се абонирайте към канала и ще се видим следващия път.